Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Да започнем нашия разговор с актуалната през последните дни тема – такса битови отпадъци. Размерът не е променен в продължение на 7 години и е сред най-низките на фона на големите градове – 1,5 промила върху данъчната оценка на имота. По редица обективни причини предложихте той да бъде увеличен с 0,3 промила, след това го редуцирахте на 0,2 промила. Дни преди заседанието на Общинския съвет, групата на ГЕРБ изтегли предложението за увеличаване на такса битови отпадъци. Защо? Въпреки, че това ще доведе до един сериозен финансов дефицит. Защото темата беше подхваната от различни представители на партиите в Общинския съвет и се опитаха да правят политика от нея, което смятам, че не е редно. Защото всички, когато поемаме ангажимент и влезем в управлението, без значение дали някой се причислява към опозиция или към управляващите, всеки носи отговорност с своето гласуване в Общинския съвет към това, което се случва в града. И не бива да се прави политиканстване от една тема, която е реална. От 1 януари минималната работна заплата става 610 лева. В всички сфери на чистотата, озеленяването, това са дейностите, които общината организира на своята територия. Това означава повишаване на фонд работна заплата, т.е. на разходите, които се правят за тази дейност. Освен това, отчисленията, които ние плащаме към МОСВ и които после връщаме, за да изпълняваме тези дейности, се увеличават през следващата година с 1/3, след което втората година с още 1/3 и на третата година, това е един план, който МОСВ направиха последно, за увеличаване на тези отчисления стават двойно по-високи, отколкото към момента. Тоест, разходната част и в тази посока също се увеличава. И ние трябва да имаме повече приходи, за да можем да поемем тези разходи. То е едно елементарно и просто упражнение, но се опитаха да направят политика с това. Затова ние казахме, че няма да внасяме това предложение и таксите днес бяха гласувани на същата ставка, каквато беше и към момента. Така че хората могат да бъдат спокойни, ще има определен дефицит в тази сфера, който ние ще поемем. Виждате, че с определени продажби, които ние вкарахме на сесията не случайно, за да можем да си попълним бюджета за следващата година, ще можем да покрием тази дейност. В същото време онези, които казват, че нямат против увеличението, но имат против спрямо принципа, по който се събира такса смет, имат една година да поработят в Общинския съвет заедно с администрацията и да определят според тях справедливата система и модел, за да може да работи и да се събират тези приходи, които са необходими. Така че това е по тази тема. За сметка на какво обаче ще бъде запазването на размера на такса смет? За сметка на продажби, които трябва да реализираме, за да може да се попълним бюджета. Защото бюджета иначе постъпва от данъци и такси, които общината събира. След като разходите стават по-големи, а пък приходите ни са същите, ние ще трябва от други пера, като продажби, например, да компенсираме това. Затова благодаря на общинските съветници, че подкрепиха на сесията да продадем едно отстъпено право на строеж, което е близо 2 милиона лева начална тръжна цена и се надявам с него да попълним дефицита, който би се отворил в този случай. По отношение на еднократната помощ за информирано родителство. Много хубава идея, много полезна за гражданите, да се насърчава отглеждането на деца и раждането въобще, но ние трябва да осигурим средства за това. Затова януари месец, когато правим бюджета, ще направим пълни калкулации, какво можем да съберем и ако останат достатъчно средства, можем да стартираме с някаква част от тази програма. Да насочим сега вниманието и към проектите, които ще реализирате. Работи се много активно. Веднага след изборите, знаете, че започнахме по новите проекти да работим. Така спечелихме доста награди на сграда на годината, благодарение на всичко това, което направихме през предходния мандат и което старозагорци изстрадаха. Но е за положително, защото ние се представихме с най-много обекти на самия конкурс дори. А Язмото, централната зона, пешеходната, новия парк, който беше направен, кръговите, които бяха завършени също, културният център, който беше направен в сградата на синдикалния дом. Това са все уникални обекти
И старозагорци ги оцениха подобаващо, като гласуваха едно много голямо доверие, за което им благодаря. Разбира се, продължаваме напред с цялостен ремонт на станционната градина, който предстои, сега обявяваме обществена поръчка, летния театър, който също ще бъде обновен цялостно, руския пазар, цялостно обновяване с 4 ленти по Капитан Петко Войвода. И разбира се, продължаваме и с ремонта на зоопарка, който ще бъде много добър и хубав за града ни. Предстои голям ВИК проект. Едновременно с това стартираме по работа по многофункционалната зала, проектирането. Благодаря на премиера за неговата лична ангажираност с Стара Загора, с това, че обеща зала, че ще даде пари. Това е нещо уникално и хората трябва да го оценят, защото малко хора са мислили така за Стара Загора, както сегашният премиер господин Борисов го прави. Споменахте за нов воден проект. Какво предвижда новия воден проект, който предстои да се реализира? Предстоят много мащабни ремонти в града ни, в ВИК сектора. Първо, в квартал Самара 1 в момента се подменя цялостно канализационната и водопреносна мрежа. Там ще бъдат преасфалтирани улиците, ще бъде направено всичко ново, така че целият квартал действително ще бъде реорганизиран. Отделно от това, ВИК дружеството в Стара Загора, което е държавно, в момента организира обществена поръчка за ремонт на цялата централна зона на града с подмяна на водопроводи, канализация, абсолютно всичко. Държа да подчертая, че това ще се случва само по тези улици, по които към момента не е копано и всъщност не са ремонтирани. Да не помисли някой, че ще копаем ремонтирани улици, така че там предстои цялостен ремонт с подмяна на всичко. Един много тежък проект, свързан с затваряне на цели участъци. На хората ще трябва отново да изтърпят малко незгоди за обикаляне и така няколко месеца поне тези участъци на практика ще има и места, на които няма да имат временно вода, защото трябва да се спре водата, да се подмени, чак тогава да се пусне, но пък после ефекта ще бъде голям, защото няма да се копае следващите поне 30 години и ще има нов асфалт, нови тротуари по централни улици в града, което смятам, че е изключително положително за града. И това е един проект, който хората ще оценят в времето напред. А новия общ устройствен план, който предстои да бъде приет? С удоволствие мога да ви покажа дори на практика какво ще се случи. Картата е зад мен, така че мога да ви обясня. Това е действащия общ устройствен план на Стара Загора към момента, който предстои да бъде променен, защото в много голяма степен в момента града се задъхва от към граници. Имам предвид, че ще бъдат разширени с новия общ устройствен план границите на града. Ето, може да видите тук всички територии към бившото АТЗ, където знаете, че закупихме улиците, могат да бъдат включени към града и по този начин да разширим индустриалната зона, която в момента имаме. По същия начин в посока Малка Верея и към село Богомилово ние можем да разширим жилищната територия на града и без това там се оформиха много вилни селища, които могат спокойно вече да бъдат включени в рамките на Стара Загора като обслужване, сметосъбиране, като градски транспорт, като улично осветление и освен това празните терени също могат тук да бъдат ангажирани, така че хората да имат възможности за повече строителство. Така че това е действащия план на града, който предстои да бъде преработен и на практика да се получи така, че ние да имаме вече един много по-модерен град и даваш възможности за повече бизнес, строителство, развитие и смятам, че така ще паднат и цените на жилищата, защото когато има повече предлагане, знаете, на пазара, има повече празни терени, върху които може да се строи, така и цените за хората ще бъдат много по-достъпни. Какви мерки допълнителни ще предложите за повишаване на контрола върху качеството на изпълнението на проектите и сроковете им съответно? Постоянно се опитваме да натискаме фирмите да работят по-качествено, по-бързо, по-адекватно и няма да спираме да го правим. Навсякъде има проблем с работната ръка, това са обективни обстоятелства, но въпреки това виждате, че нямаме незавършен обект, нямаме обект, който да е прият с половин свършена работа или пък не с необходимото качество. В крайна сметка караме всички накрая да бъде добър резултата за старозагорци. Това е най-важно за нас
И не случайно на изборите те ми дадоха, може би, едно така най-високото доверие в страната от останалите кметове. Защото 69% така, на първи тур. Да, сериозен резултат, сериозно доверие от хората. Оценям го, ще продължа да работя да го оправдая. Индустриална зона Загоре, която ще бъде сред най-модерните в страната, ще бъде готова в началото на лятото на 2020 година. Вече има инвеститор. Има ли друг заявен интерес? Работи се в момента по инфраструктурата. Изграждат се улици, канализация, водоснабдяване, електричество. Абсолютно всичко ще бъде направено в газ. Така че каня всички инвеститори, които искат да направят нещо хубаво, да дойдат в Стара Загора, да видят прекрасната индустриална зона, която създаваме. И аз съм оптимист, че тя ще се напълни през следващите месеци с още много инвеститори. Имаме разговори. Дай Боже да са успешни. Може ли да кажем в сферата на... В всички сфери имаме. Логистика, производство. Така че аз, да ви кажа честно, съм оптимист. И смятам, че бързо ще свършат терените. Трябва вече да работим по разширението й. Сред основните ви приоритети е Стара Загора да се превърне в умен град. Какво на практика означава това? Умен град означава да направим системи, които да улесняват хората и те да бъдат свързани с съвременните комуникации. Например, през приложение в телефона да си купиш билет за градския транспорт. Което това е факт. Въвеждаме в момента. Да, приложението вече е почти готово, доработва се. Въпрос на седмици буквално е да заработи окончателно. Ще имаме автоматична система за таксуване в градския транспорт, ще имаме интелигентни системи за управление на трафика, така наречените умни светофари, видеонаблюдение, ще имаме електрически автобуси, които тепърва предстои да пуснем поръчката и да закупим, което е уникално. Ще имаме също така и, разбира се, умно паркиране в града. Сега работим по него, ще пуснем процедурата. Датчици, които да показват кое място е заето и кое е свободно. И това в приложение на телефона. Така че предстоят много хубави неща и аз съм оптимист. Ще продължите ли да намалявате административната тежест или това, което трябва да се надгради, зависи изцяло от въвеждането на електронното правителство? И двете. И електронното правителство е важно да се случи. И ние ще продължим. Сега приехме нова структура на администрацията, в която нова структура ще има по-малко началници. Да, имаме един заместник кмет повече, пети заместник кмет въвеждаме, но в същото време началници, отдели, директори на дирекции се намаляват и се увеличават броя на служителите, онези, от които зависи ежедневната работа на хората. Тези, които трябва да обслужват гражданите. Така че в тази посока се работи и като цяло администрацията в Стара Загора не се раздува, а е на едно така доста стегнато ниво. През последните две години отчитате, че няма превишение на допустимите норми по отношение на фините прахови частици. Какви допълнителни мерки ще се прилагат за подобряване на качеството на въздуха? Електрически автобуси и, разбира се, въвеждането на котлите, които спечелихме програма LIFE, знаете, работим по нея. Ще бъдат подменени на старите печки, които са на твърдо гориво, в домакинствата с модерни котли, които така горят много по-екологични продукти. Колко домакинства ще бъдат обхванати в рамките на 3 години ще се реализира? Няколко стотин домакинства са. Аз съм сигурен, че те ще оценят, ще се възползват и ще доведе до намаляване на вредните емисии в въздуха, което всъщност е нашата цел. Може би трябва да споменем сферата на спорта, на културата, какво предстои там? Сферата на културата, както вече казах, летния театър. Ще се постараем драматичния театър да ремонтираме. Предстои да пуснем културния център, който сега изградихме, с дарението, което беше направено от госпожа Жекова за Стара Загора. Така че и там предстоят много неща. За спорта благодаря на министъра на спорта, който ни прие. Ще направим подгряващата писта на третото игрище на стадион Берое и с нея вече ще имаме един завършен цялостен комплекс. Създадохте Академия за математически и компютърни науки. Нека да разкажем малко повече за нея. Самата академия цели да вкара интелигентните и задълбочените в тази материя деца в едно училище, в което ще имат по-специално отношение и образование в тази сфера.
повече математика, компютърни системи и технологии, информатика, така че те да са готови за новите предизвикателства и да могат вече да си намерят по-добър път в живота. Предстои това да бъде организирано в училище, което ще прерасне. И аз съм оптимист за младите, талантливи деца. Знаете колко математици имаме, които се връщат с медали всяка година, така че да са живи и здрави им пожелавам и успех през тяхното обучение. През следващата година, когато ще се превърне академията в гимназия, в нея могат да кандидатстват деца извън Стара Загора, нали? Точно така. Ще бъдат канени водещи, специалисти, преподаватели? В момента го организираме. Не е лесно да се намерят качествени преподаватели в днешно време, за съжаление. Но въпреки това ги има. Благодаря на господин Любомир Любенов, математика, който направи вече десетки медалисти от олимпиади навсякъде по света. Той ще е в основата инициатор на всичко това, което се прави. Науката и образованието са в основата на прогреса на младите хора. Това трябва да го знаят. Ние ще го поддържаме и се надявам да има повече успели старозагорци. Макар че и до ден днешен те не са малко. Виждате в почти всички сфери и журналисти имаме много изявени, политици старозагорци, в науката има много развити, в спорта, навсякъде, така че наистина хубав град с хубави хора. Може би трябва да завършим накрая с вашето пожелание към зрителите на телевизия Европа за коледните и новогодишни празници. Пожелавам им да са живи и здрави на първо място, да се радват на семействата си, да се радват на прекрасното време, пък което тази година така ни съпровожда и да мислят позитивно, защото живота материално се подобрява. Нека ние да направим така, че и духовно да се подобрим и така живота да бъде по-хубав. Благодаря ви и ние ви пожелаваме здраве, успехи и късмет. Благодаря ви.